Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, малко ни дели от началото на вторият матч от нашата програма, където един срещу друг ще се изправят съставите на SOT DSC и Дубала. SOT с бяло-черни екипи, Дубала със своите традиционни светло-сини фанелки и гащета. Два тима, които се познават много добре. Отбори, които обаче в първия кръг стартираха с поражения. Може би си спомняте, преди седмица СОТ в откриващия двубой на новия сезон загубиха с 2 на 4 от Балерини, а Дубала корабокрушива с 2 на 5 от ЦСКА. Първи седмицки сигнал, а аз да ви запозная с съставите на двата отбора. Зад има на СОТ DSC с номер 1 Борислав Блажев, номер 5 Калин Денев, 17 Илия Блажев, с номер 11 Тодор Георгиев, с номер 10 Светомир Димитров, 26 Светлин Станчев, с номер 32 Данаил Дичев, 14 Никола Петров, с номер 8 Денислав Денчев и с номер 21 Момчил Димитров. Дубала, който и в момента държи топката, Пламен Цветков, опит за остро подаване. Пламен Цветков с номер 6-ти, вратар Ростислав Маринов с 12-ти. Това е Останчев междувременно и това е първи гол. Златин Жеков открива. Бързо, бързо сториха. Това Дубала една минута дори не беше преминала от началото на матча. Виждате подаването на Ивайло Станчев за Златин Жеков, който сам срещу стража Блажев завърши. Тим Богданов там сега не успя да се пребори за топката. Ростислав Маринов на вратата с номер 12, пред него 6-ти Пламен Цветков, 5-ти Красен Костов, с номер 31 Мартин Богданов, 10-ти номер голмайстора Златин Жеков, с 19-ти асистента за попадението Ивайло Станчев и с номер 8 Димитър Желясков. Това сега Станчев там да изведе Денислав Денчев, Никола Петров. Тов опита подаване на втора града. Абсолютно чисти и непокрит беше там състезател на SOT DSC. И сега Маринов ще подновява играта от своята врата с аут. Тим Богданов раздаде към Цветков. Назаде към Костов. От Цветков. Лидер в защитата на Дубала. Ако се Жеков сега се измъкне. Споменах ви, че двата отбора се познават много добре. През миналия сезон те играха отново в рамките на първа лига, когато светло-сините, небесно-сините спечелиха с 2 на 1 за падение на Валентин Василев за Дубала и гол на Джанер Ахмедов за SOT DSC. По-активният отбор, определен от началото на тази среща, е Дубала. Освен гола на Жеков. Виждате и териториално предимство, опасна атака сега. Станчев се озова сам срещу стража Блажев. Стабилно спасяване на Борислав Блажев, който и в първият двубой на SOT DSC срещу отбора на Балерини също се отличи с страхотни намеси. Пламен Цветков сега се оглежда за по-добри възможности. Костов, лошо връщане, Никола Петров. Вайло Станчев сега успя да възвърне контрол върху топката. Цветков сега раздава отново към Костов. Костов ще стреля опасно. Добра намеса на Блажев, обаче не успя. Много добре отново. Ако предварително похвалих Блажев, първоначалното му избиване беше последвано от леко неубедителна намеса, но при добавката, защото на правилното място бе Блажев, който запази своя тим в този матч. Отборите играха един срещу друг още няколко пъти през тази 2018 година. В летния турнир за купата на мини футболна лига, който беше във формат футбол 8. Станчев, страхотно спасяване на Блажев.
Вълмайстора на Дубала Ивайло Станчев беше спрян вече два пъти с решителни намеси от страна Блажев. Ивайло Станчев, синът на бившия футболист от Черно море, на Спартак Варна, на ЦСКА, Валентин Станчев, който не справя никак по-нелошо спрямо баща си. Междувременно пробив Станчев, блокиран беше решително там от Денислав Денчев. Жеков и Цветков се справиха с опита за пробив от страна на Светлин Станчев. Тодор Георгиев раздава към Денев. Тим Богданов обаче без да стана на правилното място. Изчисти Тодор Георгиев, разиграва с Блажев, отново към Блажев. Търси Денев. Калин Денев, дълга топка. Съвсем спокойна и стабилна намеса на Ростислав Маринов, когото до момента не се е налагало да се намесва по-убедително в каквито е ситуации. О, Петров. О, какъв пропуск от страна Денислав Денчев. Абсолютно сам на чиста позиция беше Денчев. Нови стълът му с левия крак премина на малко повече от метър покрай десния стълб на Маринов. Контратака сега за Сот. Тодор Георгиев се остремява напред. Пита се да преодолее Ивайло Станчев. Оставиха контрол междувременно Сот. Денев с подаване в предни позиции. Бори се там здраво за топката. Светлин Станчев. От Дубала. Отново с контрол. Още един изстрел на Костов покрай дясната града на вратаря Блажев, който само изгледа. Двата отбора, които, както вече тръгна да ви разказвам, играха доста през тази 2018 година, освен в купата на МФЛ в формат футбол 8, където Сот разби с 4-1 Дубала. Хетрик на Момчил Димитров, едно попадение на Никола Петров. Това е Останчев, пък бе автора на единствения гол за светло-сините. Жена Богданов не беше оставен обаче дълго време. Калин Денев с решително избиване. Лъв удар. Жеков се опита да отбележи втори път. Тодор Георгиев междувременно. Има сигнал обаче от съдията Краси Николов. Има свободен удар в полза на Дубала. Тук се опита Цветков да насочи топката. Има го в удар в полза на Дубала. Залага си Цветков за директно изпълнение. Нято ще се включи някой от втора града. Точно това се и получи. Опасен изстрел на Богданов. Много високо. Двата отбора играха един срещу друг и в завършили наскоро шампионат по футбол 8 Continental Football League България. Като именно преди началото на днешния кръг бяха наградени официално и с ОДСИ с шампионската купа в рамките на този турнир, отново в формат футбол 8. С ОДСИ надея се 3-1 в първия сблъсък, когато Светлин Станчев, Мартин Дичев и Момчил Димитров отбелязаха в мрежите на небесно сините. Ивайло Станчев отново беше автор на единствения гол за Дубала. От другия двубой 3-3. Дани Дичев, Калин Денев и Никола Петров се разписаха за Сот. Докато Димитър Желязков, Кристиан Душков и Красен Костов с попадения за небесно сините, за които сега пък Пламен Цветков включи се решително в предни позиции. Не успя обаче да спечели повече. Ивайло Станчев сега обаче отлича стрелкова позиция. Това е гол. Не. Какво се получи тук? Нямаше ли попадение в тази ситуация? Настъпи някакво объркване дори в съдията Краси Николов, който посочи центъра дори в един момент.
Много неопитна ситуация. Дори се израдва Ивайло Станчев. Костов сега. Изясна срещу Блажев. Много добра намеса на Блажев. Със сигурност ще бъде много интересно да видим повторение на това положение, което обърка и съдията. Виждаме отново пробива на Станчев, изстрелът, града, втора града, тук нямаше гол. Тук нямаше гол определено. Затова играта се спокойно може да продължи. Богданов. Със сигурност ще настъпи дискусия, която в нормалния футбол 11 на 11 вече не е на дневен ред с въвеждането на технологията VAR. Няма да се усъмня, уважаеми зрители на BMB Action, че и в мини футбола ще има подобни претенции. За тези от вас, които не знаят, технологията VAR, видеоарбитраж, възможността в реално време съди, които специално следят за правилното развитие на играта, да прекъсват игрови ситуации за преразглеждане и за вземане, разбира се, най-точните обективни решения в ситуации като онази преди малко. Ние обаче се уверихме в това, че няма гол и определено правилно е преценил съдията Краси Николов, въпреки протестите на Дубова. Познавайки нравите на небесно-сините, най-вероятно половината отбор ще на полувремето при мен с въпрос за това дали има гол. Хиле са тези момчета, борят се много, горят в играта. Добра меса в защита на Костов. Цветков извежда сега Златин Жеков. Много добро излизане на вратаря Блажев. Решителна меса за пореден път на Блажев. Тъч в полза на Дубова. Добра меса на Калин Денев. И подаване намери Блажев. Пас на Димитров обаче намери Пламен Цветков. Стреля и бележи. Пламен Цветков като от нищото отбеляза гол за 2 на 0. Минутата е 13-та. От малък ъгъл изненада. Точно така 13-та минута. Пламен Цветков от малък ъгъл изненада. Вратаря Борислав Блажев. Между двама насочи той топката в близкия ъгъл, който би трябвало вратаря да пази. Трябва по земя смело Цветков. Неведнъж се е случило да го прави. Не само в мачове на Дубала. Всички тези, които са го наблюдавали и в други негови изяви. Знаят, че той обича да изненадва подобни ситуации. Тук добра намеса отново на Денев в защита. Беше пресечено подаването към Ивайло Станчев. Там е Цветков отново. Станчев насочва. Там е Костов. Но своевременно Цветомир Димитров се намеси със стабилно защитно действие. Костов сега търси отново подаване. Цветков! Добро, добро. Заставане в защита имаше там. Междувременно Маринов бързо подновява. Златин Жеков, автора на първия гол, още в първата минута за небесно-сините. Пламен Цветков отново най-активният играч в небесно-сините. Обаче контратака за Сот Диеси. Димитров там разигра към Денев. Опит за изстрел от страна на Светлин Станчев. Неуспешен обаче. Денев там. Притиснат беше от двама, няма нарушение. Ивайло Станчев тръгва на контратака. Подава към Златин Жеков. Жеков отново към Станчев. Станчев разигра към Костов и невероятен пропуск. Изключителен пропуск от страна на Костов, който беше изведен на чиста позиция. Отлична контратака
Зад има на дубала, която обаче не беше завършена по най-добрия начин от Красен Костов. Въпреки това неговите съотборници водят с 2 на 0. Дали обаче този пропуск няма да се окаже решителен? Разбира се, само ако Сот Диеси погледнат по-смело на вратата на Ростислав Маринов, който до момента не може да се похвали с някаква намеса. Станчев в полза на Сот Диеси, просто се намесва в отбрана отново. Димитров ще изпълни тъча. Изиграва към Денев. Опит за изстрел от страна Данаил Дичев. Спечели се пак агов удар. Остро подаване. Гардира топката. Двама във въздуха се сблъскаха. Не можа обаче да се възползва Ивайло Станчев и Блажев сега трябва да поднови към Калин Денев. Лошо, лошо обаче. Не се получи тази атака за Сот Диеси. Станчев не можа да овладее там. Разбира се, говорим за Светлин Станчев в атаката на Сот Диеси. Ивайло Станчев, между време, неговия съфамилник, беше блокиран в средата на терена. Извършено беше нарушение от страна на Илия Блажев и възможност за пряко обстрел от страна Пламен Цветков. Той ще търси подаване. Той към Мартин Богданов. Чистена топка. Ивайло Станчев сега. Блокиран своевременно от Блажев. Търси той в центъра на терена Цветомир Димитров. Дълго подаване в предни позиции. С получател Светлин Станчев, който не може да достигне обаче. Ивайло Станчев сега пробива самостоятелно. Опита подаване в ляво към Пламен Цветков. Неуспешно обаче. И Сот Диеси подновяват отново играта. Блажев. И на свободния Калин Денев. Денев с изстрел. Първа убедителна намеса на Марино в този матч. Може би ме чуха състезателите на Сот Диеси и се мотивираха за това, му създадат малко работа. Изоставане от 2 на 0. Два гола пасив. Точно това трябва да правят бяло-черните. Илия Блажев сега с намеса в защита. Си Денев. О, Блажев. Пита да разиграе с Цветомир Димитров. Неубедително обаче. Сега Маринов. Златин Жеков. Жеков, който попари двора на DSC още в първата минута. Може би дори 50 секунди не бяха изминали от началото на двобоя. Когато Златин Жеков, десятката в небесно-сините, огорчи за първи път в този матч вратаря Блажев. Агов удар в полза на дубала. Междувременно пресечена беше топката от Данил Дичев. Отново той с нея. Успя обаче подаването му. И от това се възползват небесно-сините. Смяна в тима. На дубъл междувременно в игра се появява с номер 8 Димитър Желясков. Другото топ острие в отбора на дубъла. Заедно с Ивайло Станчев. Двамата се познават от дълги години, играят заедно. И повярвайте, могат да бележат много голове. Вярно до момента. Междувременно имаше липси на комуникация тук, може би, между съдийското звено и състезателите на терена. Не се разбраха какво се получи в тази ситуация. Имаш ли оценен фаул или не? В крайна сметка, добро отсъждане на Краси Николов. Дигна той жълт картон на Илия Блажев, който влезе грубо. Какво спасяване на Ростислав Маринов, който с тази намеса спаси вратата на дубъл от нов гол. Ростислав Маринов с две солидни спасявания през това първо по време. Това основната пречка пред Сот Диеси и техния първи гол в матча. И какъв пропуск на Димитров. Трябваше той да завърши. Трябваше да завърши в една ситуация.
Като сам на празната врата между време, но Тичев опита също късмета си. Много пропуски се събраха за Содия си в рамките на последната минута и половина, две. Трябваше да подходят по-съсредоточено Светомир Димитров и компания към тези чисти ситуации, които създадоха. Пред вратата на Маринов, нова контратака, Калин Денев. Опита се тук, добре се измъкна триково. Отсъдено е нарушение в полза на Дубала. Секунди и дето от края на първата част. Може би ще остави съдята тук. Има да се отдеси. Довърши атакта и Вайо Станчев отнема. Ще намери ли Желязков? Желязков към Станчев! Гол на Ивайло Станчев. 3-0. Краси Николов остави тази атака да продължи и от това се възползваха състезателите на Дубала, за да отбележат третото си попадение в този матч. 3-0. Ето го и сигнала за края на първото полувреме. Солидна предина за Дубала срещу състава на Содия си. 3-0. След като Златин Жеков открива в първата минута, Пламен Цветков удвои в 13-та. Виждаме отново попадението на Жеков. Тук е и дискусионното положение в срещата, където топката срещна на два пъти дясната и един път лявата града. Попадението на Пламен Цветков в 13-та, с което небесносините удвоиха, и гола преди по-малко от минута на Ивайло Станчев за 3-0. Готови са двата отбора за подновяването на играта и второто полувреме. 20 минути, които предстоят пред тима на Содия си в това да достигне до равенството минимум от този матч. И разбира се, 20 минути пред Дубала с цел да задържат предината си, а защо не и да я увеличат. 3-0 за небесносините след стабилно, бих могъл да кажа, първо полувреме за тях. По-сериозните възможности в голяма част от матча. Имаше обаче няколко минути напрежение в края на частта пред вратата на Ростислав Маринов, когато сериозни опасности не използвани обаче по най-добрия начин от Содия си. Решителни пропуски, които ги лишиха от възможността да намалят резултата на 1-2 при една контратака в последните секунди на първото полувреме. Ивайло Станчев направи резултата 3-0. И с това изпрати съперника в много неизгодна позиция на старта на тази втора част. Тим Богданов върна към Жеков, автор на първия гол. Очевидно ще играят по-прибрано Дубала през това второ полувреме. Логично и напълно обосновано в контекста на това, че води с 3 гола. Футболната логика, било то и в контекста на мини-футбола, не предполага хвърляне напред. Тук не става въпрос за някакви свърхамбиции, за гонене на разгромни резултати. Победата е важна, трите точки са важни, а Дубала се нуждае яростно от тях след загубата в първия кръг в голямото дерби срещу ЦСКА. Се опита Калин Денев да насочи топката към вратата на Маринов.
Пламен Цветков наставлява съотборниците си да се подарят по-правилно в предни позиции при изнасянето на аута. Денев сега. До него искаше топката Никола Петров. Петров, който отбеляза два гола в първия кръг. Също състава на балерините, обаче не бяха достатъчни за нещо повече от почетна загуба. Тодор Георгиев сега, лошо подаване на Георгиев. Отново обаче Кълботев, него контрол, той има паса и изстрел с левия крак. Не стреля обаче в тази ситуация Никола Петров, за когото преди малко ви казах, че единственият до момента реализатор за SDSC се разписва отново. Възползва се от подаване на задна града. Първи гол за SDSC в тази среща, трети за Никола Петров в началото на сезона. 23-та минута и резултат е намален. Живено Желязков успя да владее триково кълбото от тъчлинията и дори тръгна в предни позиции. Струват се бяло-черните в атака, ще търсите изравняването минимум. Защо не е силно начало на второто полувреме с това попадение на Никола Петров. Отличният пас, който той получи от Светлин Станчев и абсолютно сами не е обезпокояван. Ще остане Никола Петров. Лоша и недопустима грешка в отбраната на Дубова беше това. Богданов сега! Ох, колко близо беше този изстрел. Втори ми се дори, че на цели десен стричен стълб на Блажев, който до момента не се е налагало да се намесва през второто полувреме, след като събитията се водят основно в половината на небесно-сините. Тодор Георгиев към Блажев. Блажев връща към Георгиев. Разигра към Денев. Тук добра намеса. Маринов добре се намеси и контратака за Дубова. Златин Жеков пробива самостоятелно. Аут. Това прибиране на Дубова и втурването на SDSC в предни позиции означава, че небесно-сините ще търсят именно такива контратаки. С цел да върнат Паринаци от 3 гола. Дали ще се случи тук? Не, каква греда! Какъв пропуск на Никола Петров. Петров беше на много малко сантиметри и не му достигнаха. Затова се разпише за втори път в тази среща. Изключително активно се включи Петров през това второ полувреме. Златин Жеков сега му отне. Пита да пробие сам през средата. Ивайло Станчев с кълбото. Ще към Пламен Цветков. Цветков опита подаване в центъра. Денев чисти. Сериозно беше това положение пред вратата на Маринов. Нямаше как той да се намеси. Само че изстрелът на Никола Петров срещна неговият десен страничен стълб. Тъж в полза на Дубала. Пламен Цветков. Блокиран изстрел. Красен Костов не може да не се. Хубав шут по топката. Но сега Костов. Желязков. Хубаво пресече това подаване Денислав Денчев. И сега вратарят Борислав Блажев раздава към Никола Петров, който се е преместил отляво. Той сега свободни пространства именно Петров. Денев. Тодор Георгиев, който пък е отишъл в дясно. Пита трипово да изведе някой съотборник. Не му се получи обаче и Тодор Георгиев извърши нарушение срещу Красен Костов. Сериозна опасност. Жълт картон за Георгиев. Сериозна опасност. На тима на Дубала. Костов е в близост до топката. Там е Ивайло Станчев. Много е вероятно Костов да подаде на Станчев за директно изпълнение. Но там му показва в момента Ивайло Станчев. Да видим как ще се развие това статично положение. Именно точно това се получи. Не стегна обаче кръка си Станчев. Не запази равновесие. При тази ситуация и удара излетя много-много далече от вратата на Борислав Блажев, който сега отново е с топката.
Ще се подаме в ляво. Тодор Георгиев. Загуби то обаче топката Ивайло Станчев и това е гол. Пламен Цветков прави резултата 4 на 1. Наказа той. Лошо отиграване на Тодор Георгиев в задни позиции. Ивайло Станчев отне топката и подаде към Пламен Цветков. За да стане резултата 4 на 1 в тази 28 минута. Шот DSC 1. Дубава 4. Светин Станчев сега се втурва в предни позиции. Хубаво излизане на Маринов. Добра комуникация осъществи той с бранителите пред себе си, за да го оставят те да излезе сполучливо и да лови кълбото. Пламен Цветков се опита. Те се е Денев. Изпечели кълбото. Много напред това, че отиде топката. И Дубъл отново разиграват. Жеков опита подаване на Пламен Цветков, който обаче извърши нарушение в атака към Светлин Станчев. Тодор Георгиев, грешника за четвъртия гол. Разигра с Денев, той беше фаулиран Златин Жеков. И сега Хелин Денев именно ще изпълни и остави тази чест на Тодор Георгиев. Георгиев отново лошо подаване на снажния бранител. И тук има града. А това е първият червен картон през новия сезон в Първа лига. За два жълти картона отстрелен в момента е Тодор Георгиев. Много грубо изблъска той на тъча свой съперник. Лошо, лошо и фатално се озва това влизане на Тодор Георгиев. Остави си отборници си временно с човек по-малко. След 4 полеви състезатели са в момента. В тима на Сот Диеси. Мартин Богданов сега. Ивайло Станчев. Подаден втора града. И Пламен Цветков без никакви проблеми. Прави резултата 5 на 1. Гола означава, че може да се завърне пети полеви състезател в тима на Сот Диеси. Чистено равенство вече на терена, но не е в резултата. 5 на 1 за Дубава. Изненадващо или не. Пламен Цветков с хеттрик в тази среща. За кима на Дубава. Питват отново Сот Диеси. Направят нещо. Не се получи. Ростислав Маринов лови. Без проблеми. Костов сега! Опита да изненада Блажев. Вратаря обаче с върха на пръстите си изчисти. Ъглов удар. Контратака сега за Сот Диеси. Никола Петров там. Беше спрян от Мартин Богданов. Пламен Цветков с хеттрик в тази среща. А това е нов шести гол. Ивайло Станчев, обичайният заподозрян. Прави резултата 6 на 1. И мисля, че може съвсем спокойно да обявим победата като сигурна за Дубава в този матч. Това ще бъде първа победа през новия шампионат. Шест на един категоричен аванс за небесносините. Ивайло Станчев в 31-та минута. Второ попадение за него в рамките на двубоя. Четвърто общо през този сезон. Ивайло Станчев е един от основните фаворити за голмайсторския приз, както през всеки шампионат. Жълт картон за Златин Жек междувременно. Ситуация, от която трябва да се възползват в тима на Сот Диеси. Голата разлика със сигурност в някой момент през сезона ще им бъде нужна. Вие все пак говорим и за чест. Едно е да паднеш с 1 на 6, друго е с 2 или 3 на 6. Се получи обаче и сега отново дубла в атака. Костов раздава към Богданов. Той мира Жеков.
който бе декориран преди малко с жълт картон. Вайло Станчев отново. Станчев опита да намери Цветков. Обранаме се в защита от страна на Блажев. Вайло Станчев, който се върна в предни позиции. Тръгва сега леко напред. Златин Жеков, Златин Богданов там. Успява да премине през двама, беше задържан Богданов, но много лош изстрел. Впечатляващ индивидуален пробив от страна Мартин Богданов. Жалко, че не беше завършен. Атака сега за Сот Диеси. Дичев. Димитров. Денев. Много Димитров. Дава не по земя. Сега с Дичев. Много Денев. Костов сега се устремява сам в предни позиции. Успя да заблуди там бранител. Блажев обаче се намеси решително с крак. Имало някакво съприкосновение обаче при падането на вратаря. И ще има свободен удар в полза на тима на Сот Диеси. Може би ще е несериозно да говорим за обрат в резултата в този матч. При предина от 5 гола и такова категорично предимство при головите положения от страна на Дубала. Тук сега ново разминаване в атаката. Денев не успя да насочи кълбото по най-добрия начин към Блажев. Ще е несериозно да говорим. Каквото и да е, свързано с обрат. Казах ви, единствено почна загуба. Е това, към което могат да се стремят в момента с от DSI. Танчев сега разиграва към Пламен Цветков. Опита да двойно подаване с 19-ката. Основният топ реализатор на Дубала, Ивайло Станчев. Само че в този матч Пламен Цветков, изненадващо или не, както вече ви казах, е с хет-трик. Наистина впечатляващ актив за защитник. Блажев тук с намеса. Овладя той центрирането. Дубала. Димитров с двойно подаване към Дичев. Денев. Мери Станче, страхотна намеса на Маринов. Извеждащо подаване. Станчев отново към Димитров. Богдан ще се възползва сега да организира добре тази контратака. Ивайло Станчев пробива. Двама свободни съотборници има в дясно. Отново Пламен Цветков. И това е гол на Ивайло Станчев. 7-1. Хетрики за Ивайло Станчев. Впечатляващо гол в шоу. За пореден път в матча на Дубала. 7-1. Опитаха сега Сот Диеси да върнат гол. Не се е получи. Отново нямаха късмет. Без усините водят с впечатляващо 7-1 в този матч. Дава състезатели с хет-трик. Ивайло Станчев и Пламен Цветков. Ивайло Станчев записа своя пети гол през новия сезон. Между мен Пламен Цветков с добра намеса. Офудира в полза на Сот Диеси. Денев там. Застана обаче предвидливо на пътя Красен Костов. Димитров. Тиково да изведе Светлин Станчев. Димитров отново. Станчев дебеше там. За грешка на Блажев. Нарушение обаче срещу бранителя. Разиграва бързо към Денев. Към Димитров. Добре изведе тук. Много добро спасяване на Маринов, който положира предвидливо в долния десен ъгъл. И посрещна слабия, но иначе доста точен изстрел от страна на Блажев. Димитров посреща втора града. Красиво воле. Много високо обаче над вратата беше насочен този удар. Маринов сега ще се намери директно в предни позиции Станчев. Отново Маринов с опит да се поправи. Красен Костов към Маринов отново. Мартин Богданов е абсолютно само в средата на терена. Разигра се с Ивайло Станчев.
Танчев си спечели тъч, да към Костов. Момент Цветков отново. Тотин Жеков. Хубаво извеждащо подаване. Пион Цветков. Засуети се той. Ще изведе ли някой свой съотборник? Не. И топката е в ползване се от DSI в аут. Дичев. Подаване към Денев. Дали Станчев там ще завърши. Не успя Светлин Станчев да насочи топката. Спокойствие за Маринов, който изпълни сега своя аут. Към Костов. Лайло Станчев не успя да си изпред топката по най-добрия начин. Пламен Цветков обаче тръгва напред. Много, много ефективна игра за Дуба в рамките на този матч. Тук лоша атака за Сот Диаси междувременно. 7 попадения. Доста добра реализация. Да, вярно имаше своите добри намеси вратаря Блажев, но чисти голови положения бяха реализирани безупречно от страна небесно-сините. Сигурно се е повлияло и включването на Мартин Богданов в тази среща. А нещо, което със сигурност трябва да отбележа е, че в днешния двубой Дубало имат своите резерви. Толкова добра намеса на гол линията, на добре позиционирали се Блажев. Да се говорим за защитника Илия Блажев. Там беше и се съмнива към вратаря Борислав. Много фудър в полза на Дубала. Малко от минута и половина вече до края на редовното време на тази среща. Те няма Дубала да се опита да реализират още един гол опит за шпагат от страна Блажев. Богданов държи се още топката. И това е попадение. Ново попадение на Ивайло Станчев. Резултат е 8 на 1. Най-разгромната победа от началото на новия сезон в първата лига на НФЛ. Изключително внушителна победа за небесно сините. 8 на 1. Все пак попадението е записано като автогол на Калин Денев. Очевидно главният съдия е преценил, че топката не е влитала във вратата на Блажев. Знаете, че това е трактовката за автогол. Въпреки това, нищо друго не се променя. Резултатът е 8 на 1. Ще се Денев да овладее. Беше пресрещнат от Цветков. Мартин Богданов сега. Двама негови съотборници в първи позиции. Пламен Цветков извежда Станчев. Станчев залъга Блажев. Но вратаря с добра намеса, макар и легнала тревата, предотврати попадение във вратата си. Пламен Цветков сега. А това е последният съдийски сигнал за този матч. 8 на 1 за Дубала. Много, много, много впечатляваща победа за небесно сините. Първа в този шампионат за тях. А това е втора поредна загуба пък за отбора на Сот Диаси. Златин Жеков откри за Дубала в първата минута. Впоследствие започна голеядата. 13-та минута Пламен Цветков 2 на 0. Ивайло Станчев с първо си попадение в този матч за 3 на 0 в 20-та. Никола Петров 23-та на Мализи Сот Диаси. Пламен Цветков обаче реализира отново 28-та. Тодор Георгиев беше изгонен в 29-та. За втори жълт, съответно червен картон. И така стигна до гол за 5 на 1. Отново стена Пламен Цветков, който оформи хет-трика си. Ивайло Станчев 31-а, отново Станчев в 35-та и автогол на Калин Денев, който довърши окончателно тима на Сот Диаси. Изключителен погром, споменах ви най-резултатната победа с най-голяма разлика за отбор в елита през новия сезон. А, разбира се, нашият репортер на терен Николай Сурдов отново ще вземе най-интересно като отзиви от главните действащи лица, представители на Сот Диаси и на Дубала след това крушение за тима на Диаси. Тук сме с Борислав Блажев от отбора на Сот Диаси. Боре, тежък матч, тежък резултат. Да споделиш 2-3 думи.
Ами, то след такъв резултат няма какво много да се говори, но малко кофти тръгна мача още от съвлекаването, както се казва, не вкараха гол. И след това и късмет нямахме и ние да отбележим сравнително бърз гол. И първото по време се държахме, но второто по време, къде груби грешки, къде и късмета, нали, след рикошети станаха някои от головите. И това се случи в крайна сметка. Имахте ситуация, в която доста бързо ваш футболист си изкара два жълти картона, в последствие червен картон. Ами аз не можах да е ситуацията, защото бях се обърнал след всекам топката, но доста така нелепо изкаран червен картон, който нямаше смисъл, мисля. Познаваме се достатъчно добре двата отбора и няма нужда от такива ситуации, но някой път в играта се случва. Говорим повече отколко трябва. Следващия ви матч е с Лудогорец, също така отбор, който не е лек. Какво ще кажеш за следващия матч? Ами, ако не се лъжа, отгоре с първия матч победиха и то така доста категорично. Ще е със сигурност труден матч. Надявам се вече да постигнем първа точка или точки в надпреварата и започнем да побеждаваме. Тук сме с Красен Костов от отбора на Дубала. Какво ще кажеш, Красен, за матча? Ами, изграхме добър матч. Мисля, че се представихме по-добре от противника. Имаше доста многоходови комбинации, за които сме доволни и се надяваме така продължаваме напред. И Иво Станчев, и Пламен Цветков успяха да отбележат по хет-трик. Тежък резултат се получи за противника 1-8. Какво ще кажеш? Ами, радвам се за момчетата. Заслужаваха да вкарат головите. Повечето от тях, както казах по-рано, са изработени, което може само да нарадва. Убедителна победа и се надявам, пак повтарям, да продължаваме така напред. Надяваш се да продължавате така. Съответно следващия ви матч е с Волов. Нелек противник. Гледахте матча преди малко с ЦСКА? Да, гледахме матча, но се надявам, днеска беше 8-1. Надявам се да дори да обмножим головете. Успех, всичко най-добро. Благодаря.